За нас най-важно е да има стабилност, предсказуемост и инвестиционният процес в страната да не спира. Въпросът, който ми зададахте, всъщност не е съвсем точен, защото това, което казахме, беше следното. Готови сме да преосмислим нашето участие в управлението, ако не бъдат защитени социалните придобивки в бюджета. Видяхте, вчера беше публикуван бюджет на всичко това, което настояхме, всичко това, което договорихме с социалните партньори и с обществото, е факт в този бюджет, така че на този етап няма причина да преосмислим нашето участие в управлението. ГЕРБ казаха, че са готови за предсрочни избори. БСП готова ли е в момента за предсрочни избори? Вижте, темата за изборите винаги трябва да дневен ред в обществото и в политиката. И винаги сме готови за избори. Няма основания да се притесняваме, защото всичко това, което правим е публично, всичко това, което правим е за хората. Очаквате ли рокади в парламента и готови ли сте вие да подадете оставка, след като и в София, в цялата страна, исканията на улицата, на площадите са за оставки на кабинета? Чуваме хората от протеста и, както виждате, голяма част от нещата, които предизвикаха това напрежение, са отразени в новия бюджет. Оставката на правителството в момента не е на дневен ред.